видеоигри в интернет. Да, бе, всички. Аз съм Мачо 77 и при мен са другите от отбора. Да, здравейте, аз съм Бомятор. В този клип, както сте забелязали по заглавието, ще се говори за новите поредици. Първо, Jason Dynasty да си представи неговите поредици. За сега ще имам само една поредица. Това е Hero Zero. Там си правите някакъв супер герой, който е малко смутан и вие го усъвършенствате, обличате го с някакви работи. Примерно може да има на метал, чаншаф, едико си. Има някакви миризливи бутуши. Абе, бутуши. Ако искате, ще го намерите някой път, ако влизате в замунта отстрани тук в началото и... Просто може да напишете Hero Zero в интернет и... В замунда най-добре, ако имате профил. И така. Ама това не се сваля. Добре, се ми, идвай се. Кой следваш? Аз ли съм? Добре, давай. Иначе аз мога да бъда поредица на много неща. Едната сигурна поредица мисля, че ще е Team Fortress 2. Ти няма ли да водиш също на Skyblock? Да, и на Skyblock също така ще вода една поредица. Мисля, че аз ще вода най-много неща, така че... Хора, между другото ще направим, може би, ако искате, предлагам сега, да поредиците ни да са по 60-70 клипа само, максимално. Една. Да, една поредица да е по 70 клипа. После пак си ги сменяме. Най-много. Аз мога и на FIFA 12, както казах. И на няколко още игри, но това ще се изясни по-нататък. И най-накрая Боминатор може да сподели с нас. Да. Така, иначе аз мисля да почна поредица на PES 2011. Там ще снимам мачове на Шампионска лига, ще ви обяснявам за играта. Друго, аз ще вода поредица за... Ще коментирам видеоигри в интернет. В смисъл, такива, които не се свалят, са просто си ги играеш в интернет. Пишеш си някакъв сайт за игри, си ги играеш, ще ги коментирам за тях. А ще коментираш ли моята игра? Коя игра, бе? Hero Zero, не, няма. Така и ще, в смисъл, такива са сайтове за игри, като U8, като FlashBG и така нататък. И това е от мен. Може някой път да направя пак такъв клип, да кажеш, че ще правя някаква друга поредица. Кой ти направи си почва поредицата? Няма смисъл да правиш клип. Да, върнахме се, те двамата, по-скоро Jason Dynasty започна един безумен разговор. Това не беше безумен разговор, питаме дали ще коментирам за Hero. Добре, пак се върнахме и общите поредици, мисля, че са една или две. Едната поредица ще е да започнем да играем, която ще представлява представяне на игри. Другата поредица ще е как се прави, ще показвам неща, които най-вероятно не знаете. Ако искате другите да кажат нещо, може да го споделите с зрители. Ако имаме зрители... Да. Да. Абе, сапна ме, казвам да се абонирате. Презумвам, то клип стана малко глупав. Така, чао от нас, всички да кажат по едно. Чао. Чао. И това беше от нас, надявам се да ви е харесало и чао.